Представете си, че имате всички ваши бизнес инструменти на едно място. Вълнуващо, нали? Eclipse, Global Hub и Super App. Всичко в едно решение, в един прозорец. Това е повече от просто платформа за комуникация. Това е обединена платформа, създадена да оптимизира вашия работен процес, да повиши вашата продуктивност и да насочи вашия екип в океана от възможности. Разгръщането на нашето приложение е изключително бързо и лесно. Просто създайте Hub акаунт, изберете вашето домейн име, качете вашето лого или аватар и сте готови да започнете работа. Можете да създадете един акаунт за работно пространство и да регистрирате множество компании с отделни отдели и потребители. Можете да направите вашето работно пространство отворено или частно. Eclipse Global Hub и Super App включват месенджер с всички основни интуитивни функции. Менеджер на задачи, видеоконференции и уебинари, интеграция с сървъри и други платформи.